Mai puteți ca să îmi la vei, eu de așa pe Da, da. Nu gădăm, dar stai în loc. Ok. Hai, ia, Churchill! Vicar! Bravo, Vachor! Jive! Няма път? Влад, че ще следи, сега ще. А? Браво! Ами ако няма път, няма да слушам. Сега ще се дигне. Ужива! Тони се за това! Изправи се, изправи се! Мария! Изправи се, е так! Браво! Кажи, че ако си може да смахна да жертва. Я мне сестра. Вот ты налево долго, да? Супер съм! Аз ще не те удари. А? Не, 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 не. Добре, защото се напълни малко. А? Защото опанирате е хубаво. А, педали. Не, не, така. Добре, ама не помни още ли това. Да, ама. Само тур ми се аз тот бие. Не, не, чакай. Е, браво. Оле, супер беше. Идеално. Кажеш ли как? Да, ама не този път. Не? Бъдеще.